Господин Иван Христанов, добър ден. Добре дошли, господин Христанов, председател на политическа партия Единение. Много горещи дни, много да, гореща политика. Хубаво звучи Единение, но вече не го виждаме. Не го виждаме, защото, както казахме още преди 14 месеца, единственото, което се случва на българския политически сектор, е създаване на оси, на разделение. Да. Което, и това е изключително уместно наблюдение от ваша страна, което стигна до там, че в момента парламентът се разпада. ППДБ не могат да вземат нито едно решение заедно. Трите партии в коалицията в три различни дни излизат с три различни решения. Все едно, че не са коалиция. ДПС се разпадна. БСП се разпадна. Как се казваше това новото образование? Величието. Да, ние видяхме падението на величието. Днес окончателно и то се разпадна. Днес те казаха, че няма да подкрепят правителство нито с втория, нито с третия мандат. Как да ги нарека сега? Независимите депутати от величие. Ема, то е много трудно. То малко става като... Помните ли вица за Тодор Живков, дето го гонили, ама той се крил, ма никой не го гонил. Да. Така е, той и при тях е малко по този начин. Нали, те не дават подкрепа, ма то никой не я и търси за момент. Така е. Защото то в края на краища няма парламентарна група там, няма лидер, някакви хора самостоятелно взимат някакви решения, но това, което вие казвате за отсъствието на единение, най-малкото това, което ние вече не говорим за възможни коалиции, те партиите имплодират, разпадат се вътрешно. Ние стигаме до там, че всъщност този порочен политически модел на фалшивата фасадна демокрация сега наистина започваме да виждаме неговия разпад. И това е страхотно. Ние с вас сме си говорили допреди 6-7 месеца. Във вашето студио аз казах, че България чакат мрачни времена. Да, но сега, гледайки тази имплозия, аз казвам, ето сега за пръв път в историята на прехода ние имаме основания за надежда, защото тези имплодираха, тези се самоунищожиха и се отваря пътя да изхвърли мафията. Ама, за да кажа днес президента, че чака дали продължаваме промяната демократична България, ще заявят дали ще останат опозиция или ще търсят подкрепа за правителство, нали, това ви говори за много неща. Да, да, разбира се. Първото, което говори, е, че господин президента в този момент не се чувства комфортно да дава мандат на който иде. Тоест... И той това, между другото, да заявят, е правилно. Да. Нали, някой ще каже, ама той ги чака. Значи, когато ние имаме такава динамика на саморазрушаване на политическите партии, довели България до просиш като яга, той е принуден да изчака този процес някакси да изкристализира, да знае на кой трябва да даде мандат. Само допреди една седмица ДПС беше втора политическа сила. Но сега е четвърто. В момента е кое от двете ДПС-та? Да, едното се обърках, да. ДПС-то, дето претендира, че е истинското ДПС, Делян Пеевски е вече четвърто политическа сила. Даже се заговори, че хората, които подкрепят Делян Пеевски, ще се обединят в нова политическа структура. Ново начало или какво беше Нова България. Така, но това са така предварителни информации. Той го заявява много ясно, но и българите не сме глупави. Да. Ние много добре знаем, че старите маскари, крадци и корупционери, хората, които догарха България до едно състояние, в което ние страшно много се гордеем с родината си, но се срамуваме от държавата си, тези хора не могат да направят нито ново начало, нито нова България, нищо. Трябва да си дадем сметка, че това вкара и величие. Отказа на хората да вярват на същите стари маскари. Следващите избори ще бъдат много различни от тези.
Много различни. Вие виждате, напоследък ние се занимаваме само с парламентарна, как да се изразя, аритметика. Особено след това, което се случва в ДПС. Може ли, възможно ли е този сонзи да се съберат? А никой не говори какви ще са националните ни интереси през следващите години, как ще ги защитаваме. Това е много по-важно, струва ми се. Ами, те обикновено изкарват едни програми, които никой не разбира, едни декларации, които никой не разбира. Сега, разбира се, феновете на Продължаваме промяната Демократична България ще кажат, ама ние имаме един меморандум или как го бяха кръстили, трябва да го приемат него, при което аз изпомням пък интервюто на Христо Иванов. Само допреди няколко дни беше, в което той каза, ми ние имахме една добра стратегия, ама ние я изпълнихме добре и заради това нещата се провалиха. Тоест той сам отхвърля възможността техните неща изобщо да бъдат сбъднати. Ако има нещо общо, между другото, това, което на нас ни прави впечатление, че наистина разговорите около аритметиката са много повече, отколкото разговорите около това, което България има нужда. И пак не говоря за тези префарцунени декларации, за тези стратегия за политика към... Вие помните нашата кампания? Много конкретни мерки. Да, никой не говори тук, да, конкретно какво точно ще направи. Аз, между другото, искам да ви дам едни пък много конкретни цифри. Слушам. Които шокират всички. Те не са нищо ново. 92-а година проброяването на населението на България. Да. 8,487,000 души. 2001 година, 10 години по-късно, 7,929,000 души. 2011 година, 7,365,000 души. 2021 година, 6,520,000 души. Тези цифри сега ще ги представя по друг начин. Между 92-а и 2001 година мутрите, ограбването на банките и на спестяванията на българите, кризата на виденовата зима, хиперинфлацията, ние сме загубили 560,000 души. Между 2001 и 2011 за следващите 10 години, да, нови 560,000 души. И от 2011 до 2021 година ние сме загубили население 850,000 души. 10-те години на господин Борисов, в които уж имало растеж, в които уж имало просперитет, в които уж България това и онова, това са 10-те години, в които ние вече сме твърдо в Европейския съюз, в които се наливат милиарди в България на година. И всъщност ние губим 850,000 души. Ето това е цената. И много важно трябва да го кажем в контекст на тези, които в момента телевизорите показват. Ние хора, които се разхождат надути и самодоволни. Да, това да, е цената на съсипаното здравеопазване, на корупцията в здравеопазването. Това е цената на корупцията по магистралите. Това е цената на липсващото, некорумпираното, липсващото детско здравеопазване. Това е цената на ниските пенсии. Това е цената на заграбваните бизнеси и липсата на бизнес среда в България. Ние платихме последните 10 години изключително висока цена на корупцията и безхаберието. И забелязвате ли, че вече никой не говори за тях? Не. Дори реформаторите сега, след като минаха изборите и преди това водиха една билборна война, плахо започнаха да говорят отново за това, но те преди, докато бях се оженили с ГЕРБ и ДПС, напълно бяха забравили корупцията. Ето това е голямото наказание. Хората всеки ден виждат каква цена плащат, когато отидат в болниците и виждат, че корупцията не им позволява здравеопазване. Когато искат да направят бизнес и виждат, че нямат равни възможности, да, с разни хора, които получават субсидии,
на тях им се пречи. Когато излязат, ето да излезе доклада на белгийска, на нидерландска фирма ли беше за северната скоростна тангента. Да. Господин Колев, километри, в които няма 3 см от асфалта и 10 см от бетона. Широк път. Няма ги, не са сложени. Доклада казва, равномерността на настилката е нарушена. Асфалта е различно твърд. Да, ма ние не говорим... И ти караш, колата ти подскача, все едно, че си в Мозамбик, в Буша. Може би и там има по-добри пътища в дадени момент. Не, аз не сравнявам с магистралите в Мозамбик. Да. Сравнявам с черните горски пътища в Мозамбик. И изведнъж виждаш каква е цената на корупцията, защото като стане там катастрофа и загинат хора, ние я плащаме. Ние я плащаме. Не Борисов, не Пеевски. Ние я плащаме. Така те си живеят живота. Те си карат скъпите лимузини. Обаче, говорим за лимузините, говорим за това, че на никой едва ли не му прави впечатление това, за което вие говорите. Но ето днес има нещо, което е... Аз не чух някой от тези, които ни управляват в момента, да каже какви мерки ще се вземат. Огромни пожари в Ивайловград, Тополовград, Хисаря. Къде ли не? Аз ви казах, господин Колев... Защото пак вие бяхте и на много висок пост министр, да, на земеделието. И това е много уместен пример. Изключително. Защото аз ви казах, корупция е без хабери. Да. И когато говорим за пожарите, знаете ли как се гасят горски пожари? Да. Когато има, господин Колев, горски пътища. А за да има горски пътища, някой трябва февруари месец да направи почвени замервания и да каже, нямаме запасеност с влага. Тревата и гората ще горят като кибрит. Незабавно, март месец спускаме обществените поръчки, до юли месец трябва да са приключени всички горски пътища да са оправени и когато дойде сезона, пожарните коли трябва да могат да стигнат навсякъде. Пожарните екипи трябва да могат да стигнат навсякъде. Площадки за излитане и кацане трябва да има навсякъде. Господин Колев, няма. Те спят. Спят дълбок сън. Никой не мисли 3 дни напред, камо ли 6 месеца, камо ли една година. Ама извинявайте, те днес... А ние точно това направихме. Днес депутатите, вместо да говорят по тези проблеми, заседаваха и се караха по въпроса дали да бъдат тествани за наркотици, алкохол или не. Ама знаете ли защо сложиха това за наркотиците? Не. Много просто. За да могат да маскират реалния дебат, защото и днеска имаше реален дебат. Какво си върнаха? Върнаха си по време на кампания да получават заплати и да могат да ползват служебните коли. Е, добре, в такъв случай тези, които ходим на кампания, които чукаме от врата на врата на хората, които харчим собствен партиен ресурс, защо за нас да няма заплати и коли? Това е изключително арогантно. Просто си дайте сметка. Цял ден те правят схеми, те са над всичко, с гласуванията, за да могат просто да прикрият това, защото е скандално. Да получаваш заплата, когато не си на работа, да можеш да си извикаш депутатски мерцедес, когато не си на работа. Така е, но те не са в отпуск. Ако излязат в отпуск, да, но те се водят на работа, нали? Няма никакво значение. Ама дайте да започнем да гледаме нещата като хората. На работа или си в кампания, или си в парламента. Няма средно положение. Да. Ти получаваш заплата, за да вземаш решения за този български народ. А не за да правиш кампания. В момента, в който те се саморазпуснат, за да правят кампания, моментално трябва да спрат всякакви финансови и материални облаги, които им идват от парламент. И забележете с какво единодушие си ги гласуват. Те... Няма опозиция там. Добре,
Те дават ли си сметка, че в следващия парламент, независимо кога ще бъде той, те може би няма да бъдат вече на тия места? В момента това, което виждаме в парламента, е борба за оцеляване. Да. Знаем, че БСП се бори да оцелее. ДПС за пръв път в историята на прехода ще се бори да оцелее. ППДБ след загуба на над 330 000 избиратели заради сглобката и те са в момента на борба за оцеляване. Виждаме, разбира се, монолитност при ГЕРБ. Това е една добре структурирана мафия, партия, извинявам се, и при Възраждане, където вие много добре познавате господин Костадинов, всичко е на казармен принцип. Там е като военна структура. Но парламента следващия не може да бъде само ГЕРБ и Възраждане. А вие добре познавате живота в Продължаваме промяната демократична България. Бяхте част от тази група, но днес така политическа партия ВОЛТ на Настимир Ананиев, които са също мандатоносители, са излязли с призив ПП да бъде върнат втория мандат, като не изпълнен веднага след връчването. Според вас, възможно ли е това да се случи, познавайки хората, които са в тази група? Тук въпросът в края на краищата е какви ще бъдат политическите ефекти върху обществото. Да. Реално, ако те върнат мандата, ГЕРБ ще могат да кажат, ай, вие какво направихте? Нищо. Ако се опитат да реализират мандата, то може да стане само по един начин. С ГЕРБ и отцепилото си ДПС, т.е. ДПС Доган, те могат да направят някаква форма на управление, която ще ги изхвърли от политическия пейзаж завинаги. И тук въпросът е, че като че ли тези 533 000 души, които вече не гласуват за Продължаваме промяната от 21-а година насам. Сравнявам вота на последните избори и вота 21-а година. Все повече и повече не могат да намерят причина да си кажат, абе, сбъркахме, връщаме се. Аз трябва да ви кажа, че очаквах днес новина, защото на 12 юли, знаете, 91-а година е приета Конституцията на България и очаквах поне на тази дата Конституционния съд най-после да излезе с някакво решение по тези въпроси, които коментираме и обсъждаме вече много време. Тези въпроси няма да излезе Конституционния съд в тази политическа ситуация, защото, за съжаление, той е политически повлиян. Това, за съжаление, в този процес участваха и ГЕРБ, и Продължаваме промяната демократична България с вкарването на Десислава Атанасова, която не е никакъв конституционалист, тя е политическо лице, а сложена там да влияе политически, а не по някакъв друг начин. Но при това разместване на силите ДПС Доган, ДПС Пеевски, ГЕРБ, тези при всички случаи ще изчакат. Но е добър ден да си спомним колко трудно беше извоювана тази конституция. Помните палатковите лагери пред парламента. Помните войната за всеки член на тази конституция, опита да бъде отвоювана България от... И въпреки всичко, бе приета. Да, тя бе приета. Колко бяха? 39 ли ние подписаха? Забравил съм вече. Пред парламента беше палатковия лагер. Се точно опитват така Колегите да ме коригират, но то беше много отдавна. Да. Помним ги, между другото, тези събития. Те бяха точно пред парламента. Гладни стачки имаше, между другото. Да. Но крайният резултат е, че имахме една конституция, която въпреки недостатъците... Но има нещо друго, понеже споменахме конституцията. Вие спомните ли си, че имаше една така част от хората, които лежаха по палатките и не подписаха конституцията, после се възползваха от нея по много така елегантен начин? Да, както и една част от тези хора, които лежаха в палатките, се оказаха всъщност активни агенти на Държавна сигурност. Да.
И това е трагедията на България, че още от самото начало прехода беше грешно заченат от едни хора, които просто искаха да приобретят и присвоят богатството на България. И за това казвам, когато виждаме разпада на ДПС, когато виждаме разпада на БСП и на другите политически сили в парламента, този път аз гледам на бъдещето на България с надежда, защото в следващия парламент ще влезем хора, които имаме компетентност, имаме морал. И когато кажем, можем да изпълним тази програма, наистина заставаме за думите си. Аз си мисля, че тези неща трябва да ги коментираме по-често. Но има една новина. Аз не знам, вие участвали ли сте в тези разработки като заместник-министър на земеделието. Днес излезе една новина. Напоителни системи са разработили първия електронен регистър на поливните площи в България. Напоителни системи... Нямам добра новина тук, да. За съжаление. Защо? Когато ние влязохме в управление на 13 декември, няма и два месеца по-късно, подадохме към прокуратурата, ай толкова дебела папка, за опит да бъдат откраднати от фирми на Таки 107 милиона лева. Кабинетът Денков рестартира този проект, увеличи парите от 107 на 120 милиона и ги раздаде на фирмите на Таки. И в момента тези пари активно се усвояват. Аз съм на път да намеря много информация, която разкрива директни злоупотреби. Да. И на фона на това, че едни хора, които излязоха с общественото доверие за морал и почтенност и подариха на Таки 112 милиона лева. А, така. В същото време са започнали някакви проектчета, цифровизирали сме къде точно има трасета на напоителни системи или каквото и да е. Тези 112 милиона лева вгорчават радостта от една такава новина, че имало електронен регистър. Сега, вие подготвяте ли се обаче за евентуални пресрочни избори? Разбира се. Аз казах още на предните избори, ние положихме много усилия да направим една коалиция на тези личности, неправителствени организации и партии, които останаха верни на идеалите си и които отказаха да се целуват с Борисов и с Пеевски. Техническото време не ни стигна. В момента ние продължаваме да работим. Така че наистина да изградим една силна алтернатива за нова България. И да кажем добре, защото хубаво, проблемите ги обсъдихме, те са ясни. Хората от миналото, Пеевски, Борисов, БСП и прочи, те продължават да бутат, да дърпат България назад, вместо да я бутат напред. Липсва визионерство. Прекалено силно са потънали в корупционни обвързаности. Проблемите са ясни, но какво е решението? Сега, когато виждаме самовзривяване на тази политическа система, какво е решението? И всъщност, ето това е нещо, което аз се стремя, което работя да предложа алтернатива на хора доказани, хора почтени, хора, всеки от които се е борил срещу корупцията по един или друг начин, както един ваш, имам предвид на Евроком, чест гост Методи Лалов, който е брутален борец. Брутален. Но също и неправителствени организации, както казах, които воюват по темите Турски поток, Барселона гейт, за да можем наистина да отлепим.
България трябва да бъде управлявана от хора, които показват нежелание да отменят, да отлепят от центъра стрелката на свой морален компас. Да се надяваме, че това ще стане. Благодаря ви. Ще се видим в най-скоро време. И сега е време за поредния рекламен блок.